сняг да вали, че и да трупа дори, то с май полудя. И кога така, не само на вас, ами на мен ми писна и да се чуя, и да се надявам, да взема да се кротне най-сетне. Днешната сряда ще е най-неприятният ден за тази седмица, а много се надявам и за следващите поне 3-4 месеца. Нещо няма да си превалява и прегърнява, ще се случва редовно и следващите дни, но слънцето ще е все повече, а валежите все по-краткотрайни и само следобедни. И все по-убедително ще замириса наред с повечето слънце. Чакаме 30 градуса през дни, а днес нека тук нека вали и ние сме си усмихнати. Добро утро с златната царица. Коните правят баницата. Тази сутрин продължава. Започна сезонно на розобера. Пренасяме се в сърцето на розовата долина в село Горно Изворово. За технологията на розобера и за традициите, пазени от розоберачките, ще ни разкаже Ана Мария Конова, която си е нашата царица роза сред розовите полета. Здравяни! Добро утро, Тони! Точно така, ритуала тук започна. Аз се намирам в долината на розите и по-специално в най-красивите градини на село Горно Изворово. Море от рози, носи цвят и песни. От тук много рано сутринта всъщност започна розобера и въпреки дъжда и лошото време, всички тук традиционно са дошли за да берат роз. Явно има някакъв проблем. Ще се върнем към Ани. Готова. Само пак мога да кажа, че няколко пъти съм бил на розобери, е изключително впечатляващо, защото освен, че много рано започва върнето на рози, изключително хубав е аромата. Просто неповторимо е да си там и да усещаш аромата на розите. Връщаме се при Ана Мария Конова сега в този момент. Ани, чуваме ли се вече? Чувам те, Тони, наистина тук сме вече около розите, аромата е прекрасен, всички розоберачки са се наредили от рано сутрин, в ранни зори, още от 5 часа са дошли тук. При мен е и стопанката на градината, която дава наставление на берачките, говори с Кини. Добро утро на всички, да могат да дадат хубаво и ароматно розово масло. Всъщност, нека да покажа Като и така се откъсва лекичко. Това е ден ръко всъщност, през живота си. Дъжда и вече